Първите часове от новата 2025 година за Юсин и Гюлфие идват с трагедия. Заря изпепелява думата им. 50 години живот ми отиде, тъй за 30 минути стана всичко на пепел. Страх и само ревах. Всичко изгоря. Юсин и Гюлфие започват годината на квартира. Техни съседи и приятели разказват в социалните мрежи за сполетялата ги беда и доброто не закъснява. Много хора ми помогнаха, най-напред Бузовград. От джамията, от църквата, отделни хора събраха средства, сложиха касичка по магазините. И така, след репортажът на Нова, съпричастност идва от цялата страна. Много ми помогнаха всички и християни, и мюсюлмани. 11 клас, дето сме завършили преди повече от 50 години сигурно, гледали по телевизията и ми изпратиха половината от дето сме завършили. Много хора помогнаха. Имам и къща от добрината на хората. Бяха останали само стени, таваните бяха паднали, изчистихме и сега наново една стая, друга кухня, банята, другата стая, всичко ново, врати. Така, за Великден семейството вече ще бъде в дома си. Разбира се, ако не вярваш, значи няма надежда.